Джавата Елджимили по всичко личи ще стреля директно. Има изстрел от Елджимили, имаше и рикошет, който заблуди доста сериозно. Той е блокиран. Петков. Остро подаване от Петков. Рикардиньо не можа да стреля. И тук го има завършващия изстрел. Брилянтна реакция от страна на Максим Ковалев, който разочарова Фабио Лима. Страхотна работа обаче от Максим Ковалев. В голяма част от сезона именно тези спасявания на Максим Ковалев държат Пирин в мачовете. И сега ситуацията е подобна. Рикардиньо искаше да завърши, не му се... Келян Вандеркап, топката стига до Фабио Лима. Сега Патри Габриел Калчев, който центрира за Петков, е подаването! Топка над вратата на Максим Ковалев. Отличен поглед и отлично подаване от Патрик Габриел Галчев. Имаше и докосване от Максим Ковалев все пак, но струва ми се, че шансовете пред Марин Петков няма да са още много такива тази вечер. Имаше той хубаво